Здравейте, скъпи зрители на CodeHealth TV! Вие отново сте с семейно време с мен, Мама Йоко, което значи, че е неделя 10 или повторението ни в 16 часа. Днес ще си говорим за зъбките на нашите прекрасни деца. За тази цел при мен е вече първата ми гостенка, която се казва доктор Деница Кафелова. Тя е парадонтолог и се занимава с консервативно и хирургично лечение на парадонталните заболявания, както и с профилактика и превенция в областта на денталната медицина. Завършва редица курсове и след дипломни квалификации в областта на парадонтологията, парадонталната хирургия и розовата естетика, като част от всяко комплексно лечение на пациентите. Член на Българското дружество по естетична стоматология и Българския заболекарски съюз. Здравейте, как сте? Здравейте, добре съм. Благодаря ви за поканата. За мен е чест и голяма отговорност да точно с вас да си говорим за важни теми, касаещи оралното здраве на децата и на техните родители. Аз като човек, като майка, като заболекар, избрала този професионален път, смятам, че е изключително важно. Да има по-голяма информираност и съзнателност и отговорност по отношение на нашето орално здраве. Абсолютно е така и аз много се радвам да имам вас в моето студио, защото вие сте специалист с голям ранг. Нека да започнем с абсолютното начало. Бебето се е родило, разбира се, все още няма зъбки, но а, би трябвало да има някаква, все пак да поддържаме някаква устна хигиена. Кажете, откъде започваме, с какво започваме? Бебето се е родило и отговорностите на родителите започват. Грижата да. за оралното здраве започва още от момента на раждането. Като тя започва първо съзнанието, че а, всички заболявания в устната кухина са заразни и се причиняват от бактерии. Uh -huh. Това е, може би, най-важното, което трябва да знаят родителите. Те се предават по вертикален път от майката, от родителите към детето. Затова ние като специалисти Моли ми съветваме родителите да не облизват бибероните на бебето, така. да не ги целуват по устните, да не се хранят с техните прибори. Това е една първа и абсолютно базова грижа, която трябва да положим. И това нещо трябва да се задържи в годините, не само в бебешкия период. Следващия ни гост може вече да ви е познат, защото тя е идвала при нас и преди. Тя е лекар и фармаколог и а, обожава децата. А, има познания, свързани с детското здраве и точно заради това е тук. Казвам здравей на доктор Зорина Петрова, с която днес ще си говорим за оралната хигиена на, на децата. Здравейте, доктора, как сте? Здравей, Йоко, много съм добре. Благодаря за поканата и за страхотната тема, която сте подбрали. А, да. На мен лично ми е много интересно. С предишната ни гостенка си а, говорихме също за оралната хигиена, но там за по-конкретни проблеми. С вас ще си говорим по-скоро за техниките на миене на зъбки, да. изборът на четка, на паста и така нататък. А, нека започнем с въпроса до каква възраст е добре ние родителите да мием зъбките на децата, защото съм чувала, че до една възраст те не могат сами качествено определено, да, определено. да измият зъбките. До известна възраст те много неща не могат да правят да. качествено сами. Всъщност така. нашата задача е да ги научим точно това да правят нещата качествено, за да могат след това сами да продължат нататък. А, така, както знаеш и от предишната ни среща, аз много, много, много наблягам на профилактиката, за да имаме по-малко лечение. Точно, така, така, че колегата преди това е говорила повече за патологията. Аз ще се постарая да говоря повече за ежедневните неща, които реално трябва да ги превърнем в една рутина, за да могат а, зъбките, оралната хигиена, а, въобще нашето дете да поддържа много добър такъв здравен стоматологичен статус, защото той е свързан и с други заболявания. Там, на до каква възраст? Сега, а, тръгвайки от, от малко по-отодавна, едно посещение при детския стоматолог. Винаги съм казвала, че така както мама избира детски педи... педиатър, извинете, не детски така, педиатър, да. избира педиатър, така всъщност трябва да се избере и детски стоматолог, още в много-много ранна възраст, ага. а тя сама трябва много да се грижи за своите зъби, защото сме свързани. Та, а, ма, първият преглед трябва да е преди появата на първото зъбче, за да може стоматолога да огледа всичко както трябва. С появата на първото зъбче започва и първата грижа. За а, а, зъбките, защото ние за устната кухина и за оралната да се грижим още докато го кърмим, почистваме лигавицата, за това да. е известно как трябва да се прави след всяко хранене. А, обикновено започваме м, ние първоначално и сяло ние да извършваме тази дейност, mm -hmm. защото зъбчето е едно две, почистваме го, дори не използваме четка, има се накрайници и така нататък. След това обикновено, когато зъбките станат към 8 горе-долу в тази посока, когато се появят и ръците, вече връчваме на детето Обучителни материали и го включваме в процеса миене на зъбки. Ето ни и в рубриката Защо с Девелопия? А днес темата е защо родителите толкова много се шашкат, когато става въпрос за никнене на зъбки. При мен е Елеонора Янкова, която е майка на три момичета, журналист, IT специалист, създател на пространството Такава каквато съм събирателна точка на жени с различни истории и общи победи. Създател е на блога за личностно развитие и позитивно родителство Инерлап. Отскоро е автор в новата платформа Talks на нашите партньори от Developia. Днес е при мен, за да си говорим за трудностите, през които една майка може да премине по време на растежа на зъбките. Здравей, Елеонора, как си? Здравей, благодаря, добре! Благодаря за поканата. И аз много се радвам да си тук при мен. Майка на три деца, толкова млада направо ти се възхищавам. Кажи ми сега, защо родителите толкова много се шашкат, когато става въпрос за никнене на зъбки? Толкова ли е страшно? Моят отговор е много семпъл. Защото тъмън си мислиш, че започваш да спиш и не спиш. <сък> Викаш просто, да, като се махне едното зло, почва другото. След коликите, так му да и не. За съжаление, децата идват на този свят много ударно. Да. Не само за нас, родителите, които изведнъж започваме да работим без право на отпуска. Да. Ами тя ги боли. Тя ги боли от момента на раждането, от момента на захранването с карма или с мляко да. и от момента на пробиване на първия зъб. За, за тях това е страхотна болка. Миличките те. И ние някой път не сме толкова адаптивни и не можем да откликнем на нуждите им, защото и за нас е болка това нещо. Да, да, да.